Брат, на къде? О, пещерата. Дай да горе. Здравейте, гангстери, янстрки, снимаме 8К с телефона и изгледай невероятен. Ео! Как става? Да разгледаме. Мале, въздуха е невероятен. Оп. Минаваме. Това не знам колкото. Не. Не влизай. Сам. Брат, стой там. Пише не влизай сам. Пише не влизай сам. Свети, бе! Не стига ли? Въх. Аз да пусна му? Не мога да пусна. Има прилепи. Уу! Има прилепи тук, бе. Горе. Прилепи. Горе. Вижда се, чуват се. Цик. Фанах цял ряд. Виж. Той не ми харесва много. Нищо, бе. Тук шахта има. Шахта. Кой има? Няма нищо интересно. Да не намерим някой саркофаг на Тутанкамон. Намирайте, аз бягам. Аз бягам. Че който и пещера ли? Да, има нататък още. Те са го правили просто. О! Кажи, ва! Кажи, ва! Дава! Превземаме! Ела тук да видите прилепи! Баче, не там ми е интересно кой има, ама. Сгради! Катакомби има! Мамо! Има много прилепи. Снимахме ги! Аз ги снимах. Мале, как са те нападнали? Аз съм светнах малко и спрях, че... Не, той кълъп. Вътре те са на покрива кошеки. Хайде. Ще имаш ли фенерта? Моя не стига до там. Моя стига, ма се видя само кратко. Личат. Той снимки ли прави, бе? Снимки, да. Не снимаш клип. Снимам клип ли? Не снимаш клип? Аз снимам. Брат, стойте. Че красив гледай ги. Трябва да те снимам така.